efsane konuşacak mı? Напомнете ми за Румънец и Янчев и те така танцуват на тази песен. Аплодисменти за нашите прекрасни танцори от школата Just for Dance. Големи приятели на фестивала на Балканската скара още от първото му издание през 2015 година в Северния парк. Фестивал се роди на празника на София. Сега предполагам, че е нещо като зумба, нали? Натам вървят нещата. Аплодисменти за Just for Dance Studio. Yeah.
dire moi bête comme un yep, bête comme un yep, je suis l'ombre de ton yach, l'ombre de ton yach, fais-moi tourner la tête, tourner la tête. Майке, помагайте им сърце! Това не е чалга, танцувайте спокойно.
Това е арабска зумба. When she walk in, the whole place get quiet. Tomorrow the girl look, trust me, I think shot. But I know the first time, it's the girl and the yacht. Over that, oh my, so the VR then make fun. I see myself a carry up on my tongue. How much can I say I'm dead and more? But it's never reached me before, me no know I want. I love the way she looks, her pretty face and smile got a hold on me. And the way she moves, in a the dance when I'm turning up her body. This girl I don't wanna share with nobody. It didn't take no time, I'm about to fall in love from one night. Just one, only one, a little one.
Мощни аплодисменти за Just for Dance. Сега, извинявайте, мощни... Госпожо, извинявайте, но... за бъдещата шефка през 2032 година, аплодисменти. Разкажете ми с едно изречение, къде може да се запишат всички, които искат да танцуват. Могат да се запишат на Facebook адрес Just Четворка Dance Studio или на телефон 0892-222-006. Заповядайте да танцувате с нас. Аз във Facebook как съм се записал на поне 4-5 школи ходя всеки ден. Силни поизмети за Just for Dance, голяма работа са. Вие записахте ли се във Facebook? Ти, който са